късто дядо ми дойде. Сега да обзаведем късто. Да, привет, отец. Как дела? Леле ми и дядо ми говорят сега на руски. Да. Все в порядке. Все в порядке. Видишь, пацан на 5 години. О, то вече ден, да. Не знам, не съм видела сам. Май. Ама по-важно да направим. То, защото са отмъкатили. Забравих. Забравих за болницата. Ами, как ще се... Виж, Лазарчо, как са му снимали, как кърта. И виж, кърта, ама се мъча, тук вече издавам багажа, но тук виж как кърта. Направо трябва да боля, защото трите е така с имаше такова нещо. Да, това ми го затвори, това ми е много важно. Е много скъпо. И сега ще дариха Хора си чият на факли. как си диш на Това е важно. Айде. Чият на факли трябва да имат някакви в цеха, да не ходя до там. Масата ще... Добре. Понеже тук на масата в кола, където ми е, и краката са много паянки и ще ми паднат едни винтови, бях помолила баща ми да вземе машинка да разпреди дупки, да сложим големи някакви гайки, не знам какво да може да стоят, защото
Той мъж, знаеш какво ще питам и Ангел, защото те децата трябва да имат някаква бормашина. Сега ще ги питам, като ми е там ясно и ако нещо тогава ще ви се отправя. Трябва да има да добре. Защото ако беше тук при вас, ще да бъде добре, сега ще му го покажа. Надя го. Чололололо, папа. Той баща не знае. Да, добре. Добре, благодаря. Виж, ето го други, че дето го изгуби. Ой, но то се носи това. Да. Може би ще има още 2-3 продължения. Полицайите са ходили да ги предупреждават и някой ще казва, че там са ходили да ги предупреждават, защото бежанците ще ли да не Това са дядо миганите. Колко години няма това. Добре, ама аз да ти кажа, тия дни, където ми викаха големи геометрии, най-големите имам да сега. Ти нищо не казваш. Ходите ли на тренировки? Кажи ми, че като ходим, само няма да ме лижеш. Виж ти какво прави на дядо? Вика, дядо, какво прави? Само няма да ме лижеш, не искам да ме лижеш. Това е много функционално устройство. Дай го на дядо да го. Може да се използва за ключ, за включване на нелегално
коли, зарязани, за щипка, за много неща. И хората го продават и така. Разглеждаш телевизори. Има телевизор. Тате, ами ти друга някаква машина взела си, защото за там как ще оправим номера? Взел ли си някакви работи? Идваш, така. Не работа. Чак Михалко се сети. Тате, идваш да свършим някаква работа. Мамо, Тук някакво си. Мама, продаеш ни които ми е нищо. Ти ще трябва, че ще ги. Къде? Нямам такива работи. Имаш ли един мач? и това ще е от мен. Не, още време. Как ще го направим? Еми да, аз до мен ли да купа инструменти ли да купа? Аре, бай. Това ще го